like sauce. Tell my bitch I make a living on the race course. Здравейте, аз съм Nubis BG Games. Това е играта Mountain Blade Warband. Реших да снимам една-две битки. Мода забрах как се казваше, но армията ми отгоре долу от индианци ще се бие срещу мексиканската армия, която е два пъти по-голяма от моята. Вау! Вау! Ще е голямо предизвикателство. Чайде, ще нападна тези по фланга. Вземи този демидж. Селяк. Добре. Добре, кавалериста замина. И направо колем ги като прасета. Аз ще гледам да убием тия по-глави. Те пропуснах. Съжалявам за лага, не знам защо те лаги. Или на мен просто... Или просто аз те и си въобразявам, че лаги, не знам. Имам чувство, че лаги. Добре. Той комик, ще може да го фана. Ето, взема ето. Аре бе, пистюл. Ело тука бе, ще ти изцепе типът от заборил тук. Ти сигурно генералчето. Да, генерала беше. Той е мъртъв. Сега и всичките му хора ще мъртват. Пропуснах. Такъв е живота. Тут цяло ще пропускаш. Да ги пратим за пълнение. Ти мен ли се опитал да убиеш с копето си, бе, пистюл? Добре, колко остава? Той ни показва, баси бъга. Да напочи. И това беше от мен. До скоро.